Идва в Република, сяда, идва сервитьорката с таблата, добър вечер, ако ще искате, то плодово нома, сика, другия гроздова, поръчат за мезе. Той искал свинско кръче, но искал ягнеща главичка, другия искал такъв. Пашо вика, свински уши има ли? Има. Искам да ми донеш, ама цялата джапанка вика е тук в паницата, не да ми го надробиш, защото ти от едно ухук и направиш 3 порции. Я вика си нося чки, яки си го надробих и му туря оцетя тук и такавото чеса на чукания. Искам вика цялата джапанка да им донеш в паницата. Така е. Това спаче не мога да го излъжат никъде. Аз вече смотрих снимката на Инче. Да, точно. Това са хора. Даже Ирото ми вики, че се... Татко ще ве джинс, дето члена по партийна линия Хаско, Герутмени Спас, добре, тук е Карпуза Васко, началник на РПК-то, други, отшли, все така и яшен тулуми. И на връщане станал ловец, правили на малката Гергана. И той сен, нали, добър ден, да хоче така, дай по една ракия. Кайма имаш ли? Той викал, имам кебапчета, кюфтета. Ние те питаме, кайма имаш ли? Имам, напълни една скара си. Напълнила една скара, сен, нали, те ги отчукали на бържи. Напълнила втора, отчукали ги. Рукат го пак остава, донесем, свърши. Ние нали те питаме, бе, кайма имаш ли? Викаш, имам. Побудема, хората взимат 2-3 кюфтета, да ви. Две скари напълня ги очукайте и още тръсти. Нямате ли наявани на пукване? Кайманата питаме направо, имаш ли? Ти казват, че имаш. Тя, хора страшни. Няма наявани, няма запиране. Ние сме до 150. Единия път така ги викнали в Сладунли, къде да откривали мандра там, къде да откриват. Моабитки има, кьор съвра. Отшли седнали курбани, кебапи, меса, плюскали и като стръгват с Волгата, като го тръснала Волгата и всичкото му се огелпяло вътре и викал, запри! И то Коста, ще повръщам като гад. Спрял това, отваря вратата и вика, гледа ми го, слага е така. Ръката на устата, чорби едни така, ама дробените да не зленат. И пак ги набутавиха навътре и това е. Да стане лузян. Опасни хора. Турни ги на масата, вика, от 12 часа, в 1 часа, вика, това е игни да го обърнем от тази сърна са опоска като гад. Да въртнем от една сърна и пазалата с гонелите да кълват, да въртят, да кънат. Той искал от плешката, но искал от дроб сърмата, другия е тръсал койрука по-мазно, другия е нъмко тръсал. Викал, дали бе, не са ли наядати, нямате ли наяване? Днеска е Георгиев ден. Не са иде до наяване. Ам как възпана? Иде са до изяване. Дърдят са ритми тавата. Идел са до изяване всичкото. Тя е грозен така от тама на едене. Страшна работа. Големи хора. Ръкнал ги етка доктор Диков. Викал, яйте ки коля свини. Отишли, заколили го. Матрапазили го на 4, закачали го на ченгелите и той викал на жената, тур жена, опичи. И надробили една кисела лахна там и пускат вика ракия да пият. Тури жена, опичи. И разала тя пекала и към 1 часа веке викала, Спаса яла ти одръжи, да видим отдеки удреиш. Към коло остана ченгелчо. И казал на уня, свинто свърши. Да попари главата тогава. Попари главата, така. Ти вика, га нямаш гъс за панаир, за ко наканиш. Колко изяли свинто, той 100 кила и попари главата. И главата да изяли и на този човек куки остане, няма нищо. Не, тя тараболозуци, гьормелици. Дай ся, накрая тя викала, яла виж ти откъдето дрежиш, ки пърджа. Да, отшъл те и сам ченгелите останали, няма. Кокалите всичко са уразало. Попари главата и това е. Пачапа на ир да свършало и това е.
Страшни хора. Няма да уригне да рече, сега прияда ми било бактъм. Няма да се варим да запинаме, няма. Одри жена, опържи, одри жена, бактъм ти гости така и от това. Лопане, ама лопане. Обърне и катавата, от тази сърна ягнето се опоска, вика, от една сърна. Викам, сега не са ли наядати векива и бира пейте и така, и да. Той си вари за мезе, кънат, вика, с тя бунели въртят, забучат, кънат. Няма, днеска, вика, се иде до изяване. Али? Ние като взем по един такъв дробен и навили ляп и дроб сармата, уригни, пие, набира и вика сега, беркетър се, наядаме се и толкова. Аз ставай да си вариме. Другата година пас събрали, той го нарязал на порции. Ягнето, турал на паници си, на всяко и това се полага. Ега къде всичките броихте пари, това е. За нула време, вика, тяните паници ги очукаха и викали на такъвто, дай бре, дай тази паница една си тук, и ни идете да има за мезем. Викал, нали всички платаме, ма? Разделихме го, ягнето да се види кой изява. Какво направи сега? Развали му обете, ягнето се приляга да е цало в тавата. За какво? Да не става бели кой колко лопа. Няма нека така и работа. Дай бре, дай тази паница, за какво да ga дам? Бащата и майката и ядаме от едното чине и се наядаме. Вика, това си го взема до вечерка, пак и идем за какво? Да го оста, да го оплюскате. Всичките дават еднакво пари. Някъде това е, раздели се на всичките по-равно, колкото си, това е. Ягнето се приляга да е цало в тавата. Оти, да не става били кой колко лопа. Така е, това. Класни хора. Викни го за работа, бяга. Викни го за моабет, да станеш пишман. Не стана. Където седнат, няма. Чакай, млекни малко сега. Живко Карчо работят на една къща етка в Бендър и като пили вечерта ръки и кот пили, викал етка зад малката гаричка под линията има сейно бустани. Върда се откънем по някакъв карпуза, сега еки в тяно тук, койки такъв. И отиват двама. Ама другите отишли, пляли вкъщи, взимали по един бял чарша, залили се и отишли с подпряли това на едно дъро, на едно дъро. И не откънали някаква друга карпуза, носят в ръките, в чанти, в такъв и по една сара тя изинат и взели да правят те така. Да хочат и свиват тя чапа, разпинат тя ръки. Викали, майка, но това има таласъми такова, като върват карпузите, като драснат, разтъртали се карпузите и джапанките. Няма и джапанките останали, Живко заболили очалата. Паднали и отбягани. И другия ден отиват, джапанките им очалата, закачани горе на къщата на байрака на това, да се видят, завършват къщата. Това е кал да е батяната майка, кала ни изкара аз нощи, как да ми се пукне сърцето от бягани. Къде отива? Това е вярно, но аз, като направиха стари войници, и едно Петър Дялков от Ханско, той е... С един бял чарша, зарели се. Отвъдил се, и се връщаме и на един завойка на грам канал. Как да се върнат на буквата. Бабици, мамици, оттатъка завъртили, по другия път бяха да... На Живко очалата, на другия джапанките, артисали там... Лопата, нали? 6 месеца ходи по болници, по такова дне. Майка му сна, защото е 12 съйка, та има таласъми там. Кой таласъми ки има човек? Няма нищо, ние върнем деня и вечер по ряки, и по Марица, и по Къра, и по Баири, нищо не сме видяли. Изяна вика за едно дърво, вика, чисто бял вика и така.
Завиеният кайка и в очи. И Слушай, някъде. тикаш такава на тези потиско. Вадиш чеките и тръгаш срещу него. Да виж как бързо ке избяга. Имаш и глухоням любимец, не знам да го знаеш.